кейса за приватизация на, на топлофикацията, и то от стратегически инвеститор. Не някой да дойде просто от, вчера се появил и да вземе. Някой, който има опит с такива неща и знае как да се оправи. Защото това е наистина огромен проблем, стотици милиони да загуби всяка година, несъбрани вземания, субсидии, които това е като черна дупка, като Кремиковци. Затворихме една, отваряме още по-голяма. Следващото нещо, енергийния холдинг. Български енергиен холдинг, помните, каза ни се, че като създадем този енергиен холдинг, той понеже ще е голям и държавен, ще, нали, бъде много финансово стабилен, печеливш и така нататък. И още първите месеци, след като го създадохме, той поиска няколко стоти милиона от бюджета и ги получи. И това беше първото харчене на фискалния резерв, след което последваха поредица нови. Това е много актуално в момента, защото и тези пари вече са дадени, няма да се върнат никога обратно. Но виждате как аргументацията, този холдинг е много стабилен и финансово, и ще прави печалби и така нататък, само няколко месеца след като беше създаден, той почна да гълта пари от бюджета вместо да внася. Разбира се, да не коментирам и други проекти с съмнителна стойност, които бяха започнати, като АЕЦ Белене. Това, което премиера постоянно повтаря, Цанков камък и други подобни. Нали, показателно е как, като създадеш държавен монопол, който обхваща цялата енергетика, защото този държавен монопол на практика става квазифискална структура. Защо квазифискална? От една страна той не е подчинен на министър на финансите. Не може министър на финансите му каже не изключва този договор или не харчи това или не харчи това. Обаче всеки път, когато има проблем този монопол, държавата трябва да му даде пари. Защото ако той фалира, спира тока на всички и затваряме държавата. Разбирате какъв голям риск се създава от това обединяване на всички компании на едно място. И не може да позволите да фалира. И понеже не може, той всъщност може да изнудва бюджета и да иска постоянно пари и не може да го спрете. По никакъв начин. Тоест може да ви фалира държавата, ако подпише 2-3 големи договора от вида на АЕЦ Белене и се окаже, че не може да си плаща лихвите по заемите. И всъщност ние трябва да ги плащаме, защото не може да го оставим да фалира. Толкова, не са 100 компании енергийни, една ако фалира от тях, нищо няма да стане за останалите. Тя е една. И като фалира, всичко спира. Точно всъщност това увеличава много икономическия риск и оттам риска за цялата държава. Много повече от това дали петрол ще свърши или няма да свърши, дали, ако си говорим по този въпрос. Тоест, създаваме изкуствено такова обединение, което наистина като си държавен монопол, който ползва имплицитна държавна гаранция, може да взима по-евтини кредити. Може да има именно, защото ние поемаме риск чрез държавния бюджет, той риска не изчезва. Той дори става по-голям, защото тези хора са безконтролни, не са под контрола на министъра на финансите, но когато се наложи му, пращат фактурата и той трябва да плати. Така че това също трябва да си има предвид. Това е най-добрият модел в Европейския съюз и това, което изследванията показват и това, което практиката показва в Европейския съюз, е този, при който имаме едновременно и либерализация, и приватизация. Тоест имаме конкуренция между отделни доставчици и отделни производители, но в същото време те са частни и съответно регулатора и министерството са разделени от тях чрез собствеността. И тогава се пресичат както опити за държавни субсидии, защото обществото много не приема да субсидираме частна енергийна компания или частна топлофикация, или частна железница. Просто ако е частно, много трудно минават такива неща. И разбира се, обществото е по-критично към частните доставчици. Ако си спомняте преди години, когато беше ЕРП-та бяха държавни, и качеството на услугата не беше много високо, но хората казват, то е държавно, по-добро. И също с железниците е държавни. И не може. Сега всъщност става обратното. При същото качество или дори по-високо качество, хората са по-критични, просто понеже не е държавно и очакват повече от частния доставчик, което е добре. Добре е, че са критични и очакват повече. И разбира се, това има
динамично има позитивни ефекти. Докато от държавния, вижте, запалва се влак, нали? И хората казват, ми държавна, какво запалва се? И умират хора, голяма работа. Тоест, това е погледа към на обществото към държавното. Докато към частното няма такова нещо. Един рейс се запалва и веднага става скандал, регулации се променят и така нататък. Което е важно разделение. Но пак казвам, либерализация и приватизация, за да имаме развитие и двете посоки. И разбира се, това помага и в друг аспект. Ясно е, че ние не можем да си позволим сега да вадим от бюджета да инвестираме, защото няма пари в бюджета. Никакви пари няма. И от тази гледна точка, развивайки приватизацията и либерализацията, може да имаме приходи за бюджета и инвестиции в сектора на енергетиката. Т.е. едновременно с един куршум, така да се каже, може да достигнем два заека и две цели. Пак казвам, не само теорията, но и практиката показва, че това е правилният работещия модел. Не е работещия модел на всеобхватни монополи. Особено в страни като България, където по принцип държавното управление на компаниите е много неефективно. Благодаря.